около 10 души инициативния комитет. След 2 години и половина резултатът е тук, ще го видите след малко. Васко ще дръпне лентичката и ще открием този много хубав паметник. Аз съм го виждал и искам да си пожелаем да продължиме това дело, което Георги Минчев го започна с българския рок. Затова го правим и затова ще продължаваме да правим такива неща в нашата държава, защото трябва да имаме памет за хубавите неща и да помним това, което са ни дали хората, които ги нямат днес тук. Сега каня Васко като негов най-близък приятел, човека, който е, за мен той е Георги Минчев също. Това е човека, който продължава това, което той правеше и негова честа и най-логично е той да открие паметник. Очаквал такава чест. Благодаря ви. Не мога да не изпея още нещо от големия репертуар на Георги Минчев.